Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. Здравейте, приятели, аз съм The Game Freaker и Данчо е пуснал рали крос на сняг. Ще го убия. Да, пак сме тука. И така. Да направим малко така сетъп. Реди. Да, бой от тука, бе, аз тука се пезнам, аз нямам шанс тука. Данчо? Само ви чуй клаксона. Че ето трябва сме тръгнали. Дрифти! Ти баб бусна, ма! Джейк, бах ти чий търънеци! Кво стана, е? Заби се в мене, кво стана? Спирачка, спирачка, газ! Аз то с Рали Крос най-много го мразя. Чага влезе. Яско. Ако! Фак! Наплай! Водка я. Хубавото е, че те настигам. Не, ме има и страда да давам газ за Войта, ще се завъртя. А той Субаров как не се... Аз за Войта ги взем с пълна газ. На... Човек на пета ударих на рев лимитера. Можеш и да не барам гир рейшиото, знаеш ли? Ясно съм го какво не е. Да, ти можеш да имаш малко повече спид. Тук за война е много мразен. By the way, виждам те. Ако успеят да настигна, браво. Не, аз тук нямам шанс, ти принцип тук си много добър. Да, даже след като ма завъртя. Аз нали, аз не съм порали, аз съм поралито, не порали крос. Че, поднеси малко. Чух, не знам как съм те завъртял, просто... Човек, не усети ли, а? Ти ма... На това... Къд даши надясно има вкара в стената почти. След като направят, ако не тази има съм дед. Не, човек, ти има такова издуха, но ама иначе виждаш колко ти дръпнах малко. Може да завърти се. Ни обаче са боснат. Fuck this shit, fuck this shit, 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 shit. Аре, умрях. Аз направо се откажа. Този завой човек, дед до сега не го взимах баш на пълна газ, го взимах на газ до земята и това е. Ако не се бях завъртял, ще тя да настигне. Може имаш шанс, имаш голям шанс да биеш. Но ясно, че имам шанс е. Ако чакаме. Тебе? Не, аз съм финиширал долу. И аз? С 8 секунди преди тебе. Да, защото се забих стената на завоя. Във вътрешната стена. Верно, ако чакаме, човек? Данчо, да не щупи играта! А, тръгнахме те. Унияш ли ги кикнеш? Унияш ги кикнеш, нали? Не. Ще те изнаси. By the way, нали мога рестартваш играта? Той се бар не вари. Аз не го знам кой. Yes! Нелюбимата ми писта!
Рип. Шорт на малко, даунфорса макс. Айде. Колко са? Еми аз не мога ги махна вече. Не можеш ли ги кикнеш? Не. Човек, то е платинум! Нико. Много ми интересно, що всички са с твоята кола? Еми, защото тя е най-опната. Не. Човек, знаеш колко коня съм? Ти колко коня си? 556. Аз съм 560. И там... Аре, какво чакаме? Не знам бе, човек! Ти нали така да ги кикнеш? Ти... Еми не мога да ги кикна! И ми дава, цъкам върху него. View game card и mute. Oh. Данчо, страши нещо. Тез да искам. Данчо, стартни! Не мога, просто ми пише waiting for players. Де го пишете? А. 5 minutes later. Поне слушай малко копирайт музика, докато чакаме. А, така тръгнахме. Викаш, че това е най-опнатата колата, или? Не. То не ми дава ползвам клаксона. Ти къде си? Оп. Как тръгна по-ран този? Какво? Какво беш ти? Какво? Кво стана тук? Какво? Хак! Какво стана? What the fuck? Как тръгна по рано? Видя ли го не, бе? Да. Гъджа. Кой ма бута, бе? Гъджа, последен съм човек. Заради този дет тръгна първи и направи задръстване. Ма как тръгна първи? Как тръгна толкова рано? Не знам. Аз това не мога да се обясня, ти видяли как тръгна. Фал старт, бе? Е как? Дядам, моля да ресниш играта. Не. Данчо, ти си предпоследен. Да, знам. Тя с кола, ако спрят дрифти, може да е добре. Що намаляш на този завой? Шит, чик, блъснах се в тебе, има завъртяване, що да би спирачки? Еми, защото спирам. Да, точно пред мене, човек. На този завой не се бият спирачки. Еми, аз си карам по моя начин. Да, да блъскаш всички. Само обясни как се изтера толкова напред. А обясни ми как се стреля толкова напред. Как? Аз сега ще издухам. Да, ония виж ги къде са, човек. Ония вече са на скокчето след той. Данчо, питам ли она как е зад мене? Не. Първия зад мене вече. Сериозно ли? Да. Видях го там на ръбчето на моя мап. Ти баш, то те изпревариха от тази страна. Бъгна се. Супер. Ох, кой ударих! Да, ей го финиширал вече, човек. Ми брат, тя моята, виж, тя твоята бъри. Че! Yes. Що лесна? Because fuck you! What the fuck, са тези, човек, бах си. Ама дай това виж колко, как тръгна човек. Аз си правя гейм. Because fuck you.
Да фак е това? I have no friends. Данчо, аз правя гейм. И така, това беше от мен от Game Freaker. Ще се видим в следващия гейм, който аз ще направя. Защото Данчо не знае как да прави гейм, мой дед са локнати. И така, това беше от мен от Game Freaker. Чао, дай спревари, ма заби в стената. Окей, fuck this shit, bye.